Ето, приятели, получавам отново стока и непрекъснато се поръчват продукти. 0889-89-30-98 е мой телефон. Ето алоэ вера с коприва за кръвоносна система, супер омега, както и гъбата реши, много полезен и крема за ръце. Затова може да ми поръчате. Аз съм етноличен търговец, ета Димитринка Благоева, тире Диди град Лом. Обадете се и поръчайте.